Марио? Коничуа! То ми се отигра! Бо! Препарирани животни! Майка му ще е баха! Бате, тук преебаха Софията, брат, на бъде си само с селяни. Бо! Какво искаш? Hello Kitty! Vale, gracias. Buenas noches. Me llamo Mario y estamos en la capital de Bulgaria, Sofía. Aquí es muy calor. Estaba muriendo aquí porque las chicas son muy hermosas, pero no me gustaron y eso es. Gracias por todo. Like, subscribe and aprovecharse. Ellos, mis amigos, dos amigos. Ето го моя спонсор Иван Дръжката. Спонсор. И Божидар Гирата. Спонсорите банки. Пийте само узо. Калимера, Тесалоники. Фай фалене на Мегалио Гирош. Не бе, давай на там, че има светлина, бе. Комо те Кристе? Jesus Кристе. Името ми е Слави. Слави от The Clashers. Какво ще кажете? Сега ще ви разкажа топ 10 факти за София. София е единственият град в България, в който можеш на едно място да срещнеш китаец, негър, грък и индиец. Всичко освен българин. Факт номер 2. Спира се. Благодаря. Винаги благодарете, когато ви направят предимство на пътя. Това е етика. Това е нещо, което много хора няма. Това е възпитание. Факт номер 2. След кратката пауза. София е единственият град, в който освен прасета в зоологическата градина, може да видиш прасета и в парламента. Съответно, това е доказателство за колко богат е този град. Сменям ръката и продължавам. Факт номер 3. 5 minutes later. София е единствения град, който, ако отидеш на центъра, ще се почувстваш все едно си в някое предградие. Това е така заради многото цигани. Но нека не ги обиждаме, нека не ги квалифицираме. Сега всъщност интересно отиваме с моите приятели. Ето защо вие нямате приятели обаче. Отиваме да видим националната ни гордост. Едно прасе. Едно розово прасе. Не знам защо обаче хората ме гледат и ми се присмиват. Нищо смешно няма. Аз просто имам своите проблеми. Защо още ме гледат? Не мога да разбера. Аз съм просто един непрокопсал влогър. Така. София, четвърти факт. София е единствения град, който на центъра има само 2 магазина за сувенири. И сувенирите там са по 10 лева, брат. 10 лева! Казах само 5, бе. Смешник. Пак сте не разбрали. Петия съм, май. Добре, давай. Сега всъщност се разхождаме по истинско културно наследство. Самия
цар Борис на времето е наредил тези керамиди и павета с цел обогатяването на града, с цел развитието на нацията и обогатяването на личността на народа. Самия Луи Айер, швейцарецът, който през 1912 година се бори за България в Балканската война и после в Междусъюзническата, казва за София: София е толкова невероятен град, че единственото, което и липсва в момента, е Марио Събев. Смятайте колко мъдър е бил този човек. Но те не са наясно с моята същност и личност. Я понимаю. Аз съм наполовина грък, наполовина руснак и наполовина българин. И ако питате как мога да съм наполовина от 3 нации, питайте съседа. Той е руснак. Следващия факт е за Юли Тонкин. София е единствения град в България и в света, в който можеш по-често да видиш тиктокър, който продава менторски кампании, отколкото улици без дупки. Това е така, защото аз карам скромна Mazda 3, 1.6, малкия мотор, големия вървеж и постоянно сменям биалетки. Постоянно! 200 лева, 200 лева, 200 лева! Как аз да успея, след като съм непрокопсал ютубър? Друг интересен факт за София, т.е. и за мен, Ламин Ямал ми е братовчет. Ти тук... Чакай малко. Да, едно към едно сте. Ламин Ямал is my cousin. В момента часът е 6:25, което означава, че много скоро резервацията ни в едно от топ местата в София, което ще дегустираме, ще е факт, нали, ще трябва да отидем да поемем резервацията. Също скоро вие ще разберете, ще пушим енергийненци, така си лафяме малко за пари и изкуство и ще спрем на пешеходна пътека, защото ще ни блъснат. И до край. Давай. Разтахой го, да му вземе едно интервю. Не ме лъжи, кажи кой заспива сърцето ти. Сърцето ми. Всъщност аз бих развил и своя поп-фолк кариера. Аз не чалга, не ме разбирайте така. Аз не пея чалга, аз пея поп-фолк. Аз не деля песните на жанър поп, джаз, поп-фолк. Аз деля на хубава музика и лоша музика. Чили бе, ти дед пееш мазна. Тихо бе! Всъщност, хора, тъжната истина. Това е България. Държава, която цари беззаконието, корупцията и курвите. Ти си. Добър вечер, драги ми българи! Добър вечер, съграждани! Искам да ви поздравя със своето слово за новата 2026 година. Година, която България ще просперира и ще развие във всяко едно отношение. Искам да сте живи и здрави, вие и семействата. Да се подготвите, защото от този момент влиза еврото. И вие няма да имате времето, за да си харчите парите, пък каквото и да си говорим, вие пари няма и да имате. Това е моя поздрав до прасето на
Или по-точно Делян Пеевски. Peace.